Здравейте, YouTube, аз съм Game Off и съм тук с приятелите ми. Аз съм Game Off! О, чек сега е! Аз съм... Аз съм Бегатранес. Ти си 1, 2, 3, 4. О, не, сте се легавайте, тук само тук се легавай, че. Ти си 1, 2, 3, 4. Хубаво, ще позей да най. Добре, и днес ще ви покажем как се скача с парашут. Което е много забавно. И ще старам, че караме коли, ще бием и те. Стига на света. Ай, взема една кола, Люда. Един хеликоптер. Аз вземам парашют. Чай, аз вземам парашют. Аз ще се хвана без парашют. Това клипче може да се качи в YouTube. Тука, какво правиш? Взех парашют. Стига, взема една кола. Аз съм до шофьора, не знам. Люба, ще го върна. Аз съм до шофьора. Точно, Люба. Аре бе, гръмна си хеликоптера, бе! Аз пак се качвам в него и ще го карам всякът и гръмна. Аре, чакай аз се качвам. Ти си много тъпи, бе! А кой гърми ти, бе? Ой, някой го гърми, бе. Знам ли за нас? Ей, Люба ли е? Аре, ела ти са малко по-напреди, бе. Ето с бе голичи. Ай, качвай ти. Ай, качвай ти са. Тя взима парашутия. За някой няма да има място, кам ви качвай ти са. Аз се тук се качвам. Я се качих, това за най-ден няма. Ааа, голиченен! Ама и той следва на това, че? Да, Любов, качвай се. За BMW-то X5-та ще остане на... ...тонта ми. Трябва да кара пък на игрото отзаде. А той му има едно място. Да, да вземем хитро и пасва се качвам в кърцера. И така го направих на нощ. Да. Итко! На нощ е много яко, защото е брутално. Нали сланах ти? Любо, върни там към оградата. Да върни там към оградата. Към оградата. Върни там към гората. За може като кочим да падне в нея. Има някакъв под нас с балон. Познай кое. Значи чути ли се? Кое е балон на хеликоптера? Виждате ли ма мене? Далеч си вече. Аз съм до вас, бе. Но аз се кликна отгоре ме. Ето Ицо, в оградата сме. Добре. А, да, накъде... Ти ще се пуснем след 5, 4, 3... Не, не, чакай, бе, къде се отдъхаш, бе? Чакай да... Нацкай, клякай, бе. Сядай. После може да качим някакъв друг ключ на такова, на CS. На такова? Любо, ти сега снимаш ли, бе? А, не. Бастата, бе, само говорим ни. Добре. Ей, чай... Ай, повече нагоре не може. 3, 2, 1... Качай, бърдъоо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 Butterfly! Аз станах хеликоптера! Ой, качай, бе! Качай! Любо, кога ще кацаме? Да спускаме парашутите. Пускай! И към града отивай! О, беги Форест! Майко! Любо, Любо, я при мен да видиш какво е, бе! Давай, сега. Люба, пусни... Не, не, моля да, ой, ой. Пусни се малко от парашута, не отскай сато да дойдеш до мене. Давай, дай. А, аз ме бе купам. Абе, не, бе, бе. Плас. Люба, я пак го пусни, бе. Кое? Парашута. Не мога повече. Аре, бе. Не мога повече. Аре, че. Ай, сега, сега. I believe I get fly. А, Люба, виж очите на то са като някакъв пиян. I believe I get fly. Скина. Някакъв напушен човек. Аз. Къде сте, чакайте ма. Какво е едно. Аз чух, закачвам на хеликоптера. Да, той е долу тупнат. Тупнат. Чакайте мога. Виж как се вижда това. Слезва, чакайте. Слезвам тук някакъв порожов и такъв. Той не един се пуска през парашута, добре. И къде си, бе? До един град. А, то виж с парашутия, човек. Е, винаги ли пуснахте? Те не можаха да скочат от хеликоптера. Ето, чакай, бе. Как хора може да се абонирате за нас, нещо си не знам какво е това. Ще харесвате, ще ви да се абонирате, коментирайте. Изкачвам и на такова, на CS и на Майнкрафт. Ама аз не ми се качва. Добре, аз ще качвам. Цял ден да скачваме. Ще ме мръзни. Добре, ай, чао. Какво е такъв? Не, стоя.
Така, елате, елате тук при мен и двамата, то ми е, Лило, елате, да спаме някаква кола. След 10-20 минути ще качваме на тез. Нали така? То сигурно чак след 30 минути. Стига, аре, 40 минути ще се качи в Ютуба. Коя, клипа ли? Може би. Ако е много голям. Така, мисля да направим... Любо, Любо, сестра си да пи, защото разваля клипа. Тя как ти пи повечето време? Сестра ми са не пи. Чакай да ям. Нищо нямам пари, ама карай. Аз ям. Абе, лад да взем тук някаква кола, бе, човек. После чудим колко време да го качваме. Аре, аз съм си взел. Кола. А, аз съм супер GT-то, Любо е лакът чак ме. Да се качим в тебе. Добре! Човек, добре, че ми запали колата. Скачвам с колата, Любо. Любо, бързо! Аз, кое гото съм? Кое гото си? Аре, то. 24-то. Добре, чакайте ме и мене. Аз се нареждам тук. Ако се качи при мене? Аз се качвам при Ферари. Аз знам, че ме чубиш. Любо, Любо, чакай, аз идвам. И аз искам да се возя в Митсубиши. Ама и чакай, тя ще кажа да тръгваме. Аз съм сам. Да, господа, това е Митсубиши. Лансър Ево. Пет. Томи, как ти излизаш? Шибани кучки. Аз тук хим главата. Ако е ти Митсубиши Лансър Ево води. Добре, айде, чао. Е, без страни, ой. Ами, кога ще... Либо, айде, бай, много Митсубиши, бе. Хай, сега съм. Кога ще спираме клипа, бе? Еми, не знам. Ще пуснем... Ще направим нов... Ай, стига сте пукали гуми, бе! Това ми пукали гуми, бе. Любо, аз при тебе ли съм, бе? Да. Тъка ти се спирала в Virginia, бе, бе, арбар... Йо, прай дрифта, бе! Става, бомбо... Тото къде не пиши. Спуках им двете иско! Добре, отивайте в водата. Трите! Кой ще е в водата, ай, мри, бе. Бягай, нацки. О-о-я! Добре бе, добре бе, чакай малко. Само ще чакай малко. А, какво правиш бе? Знаех си човек. Ай, кога ще пираме клипа? Всички мрете мърши. Не му убига. Не знаеш, че ме, не знаеш, че ме не може да му убиш колко да настреляш. Но, поне ще гази. Хуба, ай, да спираме вече клипа. Добре. Така. Добре. След това ще снимаме, ще правим нещо като... Ей, чакай първи да се стрелям с минигана, да го снимаш. Да, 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 е сега. Снимаме на друг сервер на... А-ла-ла-ла. Дали щяхме да снимаме там? А-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Като играем. Добре, хуй. Само разваляш като пути. Аз ли? Да. Е, нищо. Добре, всичко беше от нас. Там е зрители. Добре, хай. Чао. Да значи тук има магаре. Ай, чао. Нов магари. Чао. Виждане.